Квадрат. Ето, един квадрат. Виж? Кръг. Квадрат. Окръжност. Не, квадрат, да. Кръг. Квадрат, бе, квадрат. Това трябва, че е квадрат. Квадрат. Това е... Кръг. Ехо. Квадрат. Не повече един да спраши. Сега квадрат. Той е квадрат. Квадрат. Не може да не, ти си не може да го отвориш, което очевидно, че квадрат. Как може да ти си мути? Няма да ти няма. Ой, виж, това е квадрат. Не име да има повече. Не, нормално. Ти си дотник. Ти си го так. Което. Ай, ще ти кажа, бе, ти кой си намериш? Квадрат. Кръг е, да, това си е кръг. Ето, кръг, да. Гледайте. Квадрат. Кръг. Това си е квадрат. Кръг ти казвам. Кръг. Квадрат. Кръг. Квадрат. Цилиндър.